Време е за разкажи ми песен, поредицата на Косьо Филипов, който ни разказва какво стои зад едни от най-великите български хитове. Здравей, Косьо, много ни е приятно, че си при нас. Какво си ни подготвил днес? Здравейте, на такъв тежък за християнството ден съм избрал и една тежка балада. Музиката е на Васил Найденов, в негово изпълнение, разбира се, а пък текстът е на Петър Москов, един голям български текстописец и поет. И искам сега да ви разкажа малко повече за него, защото във видеото след минути ще говори основно и само Васил Найденов. През 1982 година тогава започва кариерата като текстописец на Петър Москов. Тогава той учи икономика в Висшият икономически институт Карл Маркс, днес УНСС, и в свободното си време пише стихове. А случайно или не, в един от магазините на площад Журналист в София се засича с Развигор Попов. Той е голям фен на Мими Иванова в онзи момент и се престрашава да му каже, че пише текстове. Дава му 2-3 текста, но тъй като към онзи момент Мими Иванова и Развигор работят с Богомил Гудев като текстописец, а Развигор му казва: Мария Нейкова, покойната Мария Нейкова, има нужда от млади дарования и си търси млади текстописци за своите мелодии. И по този начин Петър Москов вече влиза изцяло в голямата музика на България. В нейния дом се запознава с братя Аргирови, които са родом от Пловдив, откъдето е и Мария Нейкова. Там се запознава и с Георги Христов, пише една негова голяма песен «Дали си разбрала», един от ранните му хитове. И разбира се, тази, която чуваме в момента, почти забравена любов. Любопитно е как се случва тази песен, буквално за четвърт час, и като ви казвам, наистина за едни 15 минути. На едно такова събиране, не знам точно дали е било у Мария Нейкова, но Васил Найденов сяда на пианото и казва на събралите се арт величия тогава за времето си: вижте каква мелодия съм измислил. И започва да свири тази мелодия към песента «Почти забравена любов». И Петър Москов казва: моля ви, дайте ми листи химикалка и Васко, не спирай да свириш. И буквално след 15 минути този текст е готов. Точно така. Изумително. Нищо не е пипано. Нищо не е пипано, нищо не е променено, но сега Васил Найденов ще разкаже пък неговата версия за това как тази песен продължава да е една от емблемите в концертите и участията. Да гледаме. Благодарим ти, вдъхновяващо. Връщаш, леди, не мислиш ли, че малко късно идваш ти? Защо се връщаш, леди? Та аз за теб забравил съм почти. Връщам те в началото на 80-те години с една твоя любима песен, която не само си изпълнил, но и си композирал мелодията за нея. Почти забравена любов. Разкажи ми за тази песен, как се роди и по какъв повод? Бях на някакво гости, на една моя приятелка, съвсем близо в Малата. Нямам кога стана, седнах на пианото и започнах да я свира, буквално, отраз. Горе-долу нищо не съм променял после, по-късно вече се запознах с Петър Москов и държах много да има шлагер в нещата. Тогава така му казвахме, само казват хит, все едно какво му казват. Става дума, трябва да има някаква повторяемост, затова държах, бех написал «Не се завръщай», «Не дей, тире, еди какво си, не се завръщай» и ситуация да има случка, дето си говорим, защото всяка една песен трябва да има нещо, което човек да каже: и на мене това ми се е случило, аз имал съм същите любовни тързания, същите проблеми и същите хубави мигове в живота. Така се роди тази песен. Не ми припомняй, не дей, какво били сме някога един за друг. Не идвай вече. Отдавна любовта я няма ту. Направихме я. По-смешното е, имаше адски несполучливо, той Петър даже не знае. С групата тогава имах и група, естествено, както и сега имам.
Аз поначало, тъй като съм до някъде инструменталист, колкото и смело да звучи, края краища консерватория с пиано съм завършил, не станах пианист, защото прецених, че никога няма да стане Иван Дреников. И реших, че просто няма смисъл от цялата работа, но първото явяване на тая песен, за това я помня, беше някой град Ловеч или беше къде беше, бе по кино. Имах много силен екип по отношение на осветление и звук. Двама човека, които бая пиваха, меко казано. И аз ги видях от сцената горе, долу в първия ред се бяха тапосели двамата. И какво се беха, защото тая песен има непрекъснато не се завръщай, не дей, и така дей, не се завръщай, не дей. Е, те се беха поразкрачени така, бая, вече беха явно на усилен градус и само през цялото ме, само чаха да ни дей. А тая песен има около 50 пъти ни, не дей. Аз се направих, че не чувам нищо, защото един път ни дей, втори път ни дей, трети път ни дей. Усетих, че почна да се смея и нищо не можах да направя. Просто си излезах от сцената и това беше най-така неосполучливия дебют на песента. А вижте колко години тази песен изнъж се хареса. Даже тя от началото не тръгна кой знае колко, защото песните, които аз съм правил като автор, не се много въртяха по радиата общо взето. Имаше едни такива тенденции да се въртат на сериозните композитори. Аз така си изпатих и с ФСБ, защото изпява, винаги пеех поне две или три песни в албума си и тези песни не ги спукваха от въртене в национално радио. Въртяха друга музика. Но явно, че такова било времето, пък и днешно време този проблем с ротациите не е по-малък. Но рано или късно, след колко време, покрай интернет, изведнъж тази песен в момента изключително много върви. Аз съм същи, затова казвам, не съм се променил, същия съм с хубавите си неща и с лошите си привички. Но така, че интернет до някъде помогна на доста по-младо поколение да научи за тия песни. Не се завръщай, не дей. Отдавна любовта напусна този дом. Не се завръщай, не дей. Намерила е другата под слон. Аз не съм имал някакви амбиции да ставам автор. По-скоро, ако съм добър в нещо до някъде, като типична дева, която си и ти, ние сме най-добрите коректори и виждаме детайлово за части от секундата. На съжаление, това е нощ с две остриета, ти го знаеш, защото понякога много страдаме, защото някъде ние го виждаме и това нещо ни върви в главата като детайл и този перфекционизъм не е чак толкова добър за нас понякога, пък и като отношение с това, което правим в живота си, защото общо взето аз съм такъв, че никога не се харесвам, винаги се допитвам как е било, какво е било. Човек се учи цял живот и в това отношение така доста ме дразнат хора, които се тупат по градите и които непрекъснато казват аз. Ама за сметка на това пък Господ нас ни дава нещо друго, ти виждаш, че пък по-важното е хората да казват за тебе дали това, което правиш, си заслужава.
Много е трудно нещо да е аранжирано преди 20 и кусур години и когато го пуснеш в днешно време в ефир да звучи актуално. В това отношение аз имах шанс да работя с ФСБ, а и работих с най-добрите наши композитори. И като прибавяме това, че бях безкомпромисен с това, като нещо не ми харесва, било в интродукция, било в част от текста, било в това, колкото и да съм деликатен, общо взето съм променял много неща, за да можеш ти да имаш тази енергия, ти трябва да си вярваш в това, което казваш за 3 минути или за 4 минути, а хората са тези, които приемат тази енергия и може би това е една от причините да някои от тези песни да живеят толкова години. Седем или осем песни през последните 3 години сме разказвали в Разкажи ми песен на Васил Найденов. Това е третата обаче на Петър Москов като текстописец. Първата в неговия репертуар, песен, която го издига в очите на всички музиканти и изпълнители, е До вчера на брат Яргирови, помните, обича от съседен клас. А пък Перлата в короната му е песента, която през 92-а му донесе мелодия на годината на него и на Георги Христов. Не съжалявайте, разказахме я на 28 януари на връх рождения ден на Георги Христов. Така че Петър Москов, един поклон към него за това, което е оставил в нашата музикална съкровищница.